В дигиталните сенки на Балканите се разгръща нов конфликт. Такъв без танкове или стрелба, но с алгоритми и пропаганда. Историята на разделение в региона го прави основна мишена за тази модерна битка за влияние. Тук старите империи живеят в спомените, докато новите сили се стремят да оформят възприятията и лоялността чрез дигитални средства. Фронтовите линии са социалните мрежи, новинарските сайтове и криптираните чатове, където всеки клик и споделяне е схватка. Граждани от София до Сараево са хванати в кръстосан огън от конкуриращи се разкази, често без да осъзнават силите, които действат. Истинската награда е контролът върху идентичността и политическата принадлежност, постигнат чрез овладяване на потока от информация. Това не е империализъм от миналото, а сложна кампания за насърчаване на разделението и утвърждаване на доминация чрез дигитални инструменти. Залогът – геополитическото бъдеще на Югоизточна Европа, решено не в парламенти, а в дигиталния етер. Битката е за душата на региона, водена пред очите ни, но рядко разпознавана като такава. Резултатът ще оформи идните поколения. Дигиталният експанзионизъм е прожектиране на държавна власт чрез интернет, използване на киберинструменти, пропаганда и културно влияние за въздействие върху чужди общества. Държавите сега използват кибератаки, дезинформация и манипулация в социалните медии, за да постигнат целите си, дестабилизирайки съперниците отвътре. Държавно спонсорирани медии, тролски ферми и бот мрежи усилват наративите, подкопават доверието и влияят на избори, без да са необходими войници. Но не става въпрос само за разпространение на лъжи, става въпрос за използване на реални културни и исторически връзки за изграждане на лоялност. Турция се отличава с това на Балканите, свързвайки се с мюсюлмански малцинства и диаспорни общности, насърчавайки езика, културата и медиите си. Същата дигитална инфраструктура, която предава турски сериали, може също да наблюдава дисиденти и да мобилизира националистически групи. Представяйки се като защитник на мюсюлманите и пазител на османското наследство, Турция създава разказ за доброжелателно лидерство. Тази дигитална прегръдка идва с очаквания, съгласуване с интересите на Анкара. На Балканите, където идентичностите са многопластови, а лоялностите сложни, тази стратегия е особено мощна. Дигиталното влияние сега е основен инструмент на държавната власт. В центъра на дигиталната стратегия на Турция е МИТ, нейната национална разузнавателна агенция, сега основна киберсила. МИТ извършва наблюдение и кибератаки, насочени към критици и дисиденти, както в Турция, така и в цяла Европа. Журналисти, активисти и членове на движението Гюлен са чести мишени, техните комуникации са хакнати и движенията им проследявани. Кибератаките на МИТ, като сваляне на опозиционни новинарски сайтове, пречат на противниците и изпращат послание за сплашване. На Балканите МИТ използва както човешки, така и дигитални мрежи, за да картографира влиянието, да оказва натиск върху правителствата и да преследва дневния ред за сигурност на Анкара. Обхватът на агенцията се простира до България, Северна Македония и Босна, събирайки разузнавателна информация и настоявайки за екстрадиции. Тези операции подкрепят по-широката стратегия на Турция, смесвайки твърда и мека сила за оформяне на региона. Дигиталното бойно поле е също толкова реално и също толкова значимо, колкото всеки физически фронт. Наред с официалните кибероперации, ултранационалистически групи като Сивите вълци водят свои собствени дигитални кампании. Някога известни с уличното насилие, Сивите вълци сега използват социалните медии за набиране на членове, разпространение на пропаганда и тормоз на критици. Техните онлайн мрежи усилват турския национализъм, възхваляват военната мощ и атакуват малцинства и дисиденти с координирани атаки. На Балканите те радикализират местните турски и мюсюлмански общности, подбуждат враждебност и дестабилизират крехки общества. Онлайн заплахите често прерастват в реално насилие, създавайки страх сред малцинствата и критиците. Сивите вълци организират протести, разкриват лични данни на опоненти и отправят заплахи, размивайки границата между дигитално и физическо сплашване.
Докато Анкара поддържа правдоподобно отричане, тези дигитални бдителни служат на нейните интереси, като заглушават несъгласието и прожектират сила. Сливането на онлайн и офлайн тактики ги прави мощна, неформална ръка на турското влияние. Влиянието на Турция на Балканите е дълбоко вкоренено в религията, като Диянет, нейната дирекция по религиозните въпроси, води атаката. Диянет финансира изграждането на джамии, изпраща обучени в Турция имами и подкрепя религиозни училища, вграждайки визията на Анкара в местните мюсюлмански общности. Тези усилия надхвърлят поклонението. Те оформят образованието, културата и идентичността, често измествайки местните традиции. Стипендии водят балкански студенти в Турция, които се връщат като протурски влиятелни лица в своите общности. Диянет организира културни събития, публикува литература и финансира благотворителни организации, изграждайки добронамереност и лоялност. Това религиозно влияние е стълб на неоосманската политика на Турция, позиционирайки Анкара като покровител и защитник на балканските мюсюлмани. Въпреки че е представено като сътрудничество, то създава лоялна електорална база и дава на Турция влияние във вътрешната балканска политика. Вярата се превръща в мощен вектор за геополитическо влияние. Чрез религията, Турция се вгражда в тъканта на балканските общества. Фокусът на Турция върху Балканите е стратегически, исторически и емоционален. Регионът е мост към Европа, жизнено важен за сигурността, търговията и енергийните маршрути. В продължение на векове, Балканите са били европейското сърце на Османската империя, подхранвайки чувство за отговорност и амбиция в Анкара. Днес милиони турски граждани имат балкански корени, задълбочавайки връзката и политическата воля за ангажираност. Балканите са бойно поле за влияние между СС, САЩ, Русия, Китай и Турция. Чрез изграждане на връзки с балканските държави, Турция придобива влияние в НАТО и СС, утвърждавайки се като регионална сила. Нейният подход е всеобхватен – дигитални операции, националистически активизъм и религиозно влияние. Всичко това служи на единна стратегия. Целта е да се създадат зависимости и лоялности, които да обвържат региона с Анкара. Турция се стреми да превърне влиянието си на Балканите в необратима реалност. Властта днес е свързана с оформянето на възприятията, а не само с упражняването на сила. Кампанията на Турция на Балканите е майсторски клас по модерно влияние, съчетаваща дигитални операции, онлайн национализъм и религиозна мека сила. Този интегриран подход расте от корените, говорейки за идентичност, история и вяра. За балканските нации предизвикателството е огромно. Те са изправени пред конкурент, който познава обществата им интимно и използва всяка възможност за влияние. Състезанието е война за сърца и умове, водена на екрани, в джамии и чрез дигитално наблюдение. Оръжията са битове и вярвания, а не бомби и куршуми. Стратегията на Турция е търпелива, умела и дълбоко вградена. Бъдещето на Балканите може да бъде решено не на бойни полета, а в невидимите пространства на дигиталното и културното царство.